таксиметрата. Да, лекичко, лекичко. Така. Ала? Айде, давай газ. Натискай, силно Натискай, контрол. Така. Спри. Добре, ръцете горе, усти го да лети. Дясно. Лекички команди, леки, спокойни. Чисто пространство целиш. Дърпай мощно додолу и двете. Добре, лявото ти управля, левите ти колани са усукани. Не сядай, ускоряваш още трябва да се бяга, не подскачай, пак трябва да бягаш.